вкъщи. Ето един от екипа на Power Group. Останалите вече са си взели закуските и се хранят. По-скоро обяда, извинявайте. Ето го и пандата, той винаги яде едно и също суши. Това му е любимото. Останалите отвън на кафенци и цигарка подготвени. Разбира се, ето ги и двамата закъснели, които ще бъдат глобени в края на работния ден заради закъснението. Съжалявам, за което, момчета. Шофьорите подготвят бусовете, за да може всичко да е на 6. Всичко да върви по график. И разбира се, след това сме готови да тръгваме. Тук спряхме, защото се наложи единия бус. Показа малко дефект. Ето тук стигнахме в община Ракитово. Днес ще свириме в община Ракитово. Близо е до Велинград, да. Това е местоположението, ресторанта, в който ще свирим. Веднага екипа започва подготовка с инсталирането на инструментите, апаратурите и така нататък. Всичко, което ще е необходимо. Те са преценили за този ресторант колко апаратура и какво трябва да се случи. Тук сме почти готови, за да стартираме. Сега идва време да правим чек саунд, за да може всичко да премине добре. Нахранихме се още веднъж. Тук вече сватбарите дойдоха с зорните, най-добрите, разбира се. Оркестъра е готов да стартира своята част. Тук вече имахме една пауза, която се наложи малко да разпуснеме така заедно с гостите, тъй като имаше гости от Америка, Италия, Испания, Лондон. И ние, разбира се, музикантите се включваме веднага. Усещаме всякакъв ритъм и музика. Купона беше на макс, настроението също. Сватбарите и при нас всички бяха доволни. Ето го и мониперото в действие, който забавлява сватбарите. Всички са на линия. Беше едно прекрасно изживяване, както всеки ден.